И здравейте, на господа, аз съм Милия Иванова и искам да ви кажа, съжалявам, че стария канал го изтрих. Просто имаше някакъв хакер в моя канал и се оказа, че всички клипове не са достъпни и са хакнати. Затова се наложи да изтрия канала и този е нов. Съжалявам, но в този канал няма да има бюти клипове. Ще има само клипове как да си направим нещо, ето както първия клип, който качих сега. И искам да ви кажа, че за 5 абоната ще правим giveaway и ще подарявам ще подаря на двама от вас награда. Извинете, не обръщайте внимание на звука. Ще ви подаря награда. Тя е изненада. За да участвате, ще бъде написано долу в описанието на този клип. И плюс това, сега ще ви кажа, ако ви харесват, напишете мнението за клиповете си долу в коментарите. Радвам се да видя коментари, да ги прочета и да ви отговоря. И двама от вас имат възможност да спечелят 2 хубави награди. И до скоро! Ако ви е харесало видеото, харесайте лайк бутон, натиснете лайк бутона, абонирайте се и ако искате да участвате, напишете долу в коментарите. Все пак ще има подробно обяснение долу в описанието. И до скоро!